Здравейте хора, аз съм Данил. Днес ще ви покажа как да си изтеглите Fortnite на телефон. Сега влизате в Google Play, казвате на това микрофонче тук. Чакайте малко, че не го бях видел. Не Battle Pass, бе. Battle... Ето. И трябва да ви излезе ето това приложение. Отваряте го. И натискате. И инсталирайте играта. И сега тук има нещо много интересно. Ще ви се изтегли това точно след 2 часа. Обаче също има едно нещо много интересно. Внимавайте телефона да не ви се изгаси, иначе ще стане това, гледайте. Да, при мен за жалост не става. Иначе ако си го изгасите телефона, вече трябва да си я теглите на ново. Затова, че вече ви показах как да си изтеглите Fortnite на телефона. Затова, че абонирайте се канал с камбанката, оставете по един лайк и от мене чао-чао.